Здравейте! Няколко дена преди втория тур на местните избори сме пред вас, а днес в Карлово е господин Радан Кънев. Няма нужда от представяне. Типичен представител на българската десница, от младите лидери. Един от хората, които работят и се борят за това България да придобие наистина вида, който искаме, да се направят необходимите реформи. Днес е дошъл да ни подкрепи в този важен за нас момент, важен за местната коалиция, съставена от партиите от Реформаторския блок и от другия партньор в Националната коалиция, ВМРО, Българско национално движение. Присъствието на господин Кънев е важно. Аз ще му дам думата да сподели свои впечатления от кампанията на национално ниво, това, което го е впечатлило в Карлово, и ще имате възможност да зададете въпроси. Господин Кънев, заповядайте. Благодаря. Аз първо ще кажа няколко важни лични думи, защото смятам, че в политиката искреността е първостепенно важна и често пренебрегвана в България. С Емил се познаваме от 2009 година, началото, когато заедно се борихме да има синя коалиция. Така е. За никой не е тайна, че на един по-късен етап пътищата ни доста се раздалечиха и слава Богу, в момента отдавна сме заедно. Искам да кажа, че независимо какви са били отношенията между партиите ни и какви разлики във възгледите ни имало през някакви периоди от време, в нито един момент моята лична и на ДСБ като политическа партия подкрепа за Емил като кмет на Карлово не е подлежала на никакво съмнение. Така че, както преди, така и сега, няма по-добър кандидат за кмет на Карлово и съм напълно убеден, че Емил ще бъде избран за следващ мандат на втория тур. Искам да призова всички десни избиратели, пък и всички избиратели в Карлово, да не се отпускат, да не забравят, че има балотаж, да не мислят, че победата идва от само себе си, тя идва от бюлетини, които са пуснати ефективно в урните. Така че в неделя да има много голямо участие и една много убедителна победа, защото убедителната победа на втория тур може да консолидира и да обедини Общинския съвет, което е много важно за интересите на общината в бъдеще. За да бъде добре управлявана, общината трябва да има добър кмет, това изглежда сигурно, и трябва да има добър общински съвет, което е в голяма степен функция на силен резултат на балотажа, който да покаже волята на Карловци в каква посока да се върви. А по отношение на кампанията като цяло, ние се намираме в нейния най-тежък етап, няколко дена преди балотажа. Така че е рано дори за окончателни оценки. 32 балотажа има Реформаторския блок в страната. Аз ще посетя поне 15 от тези 32 общини, може би малко повече. Карлово е третата поред от тази финална обиколка, наред с други две общини в Пловдивска област, Перущица и Калояново. Сигурен съм, че и на трите места ще имаме кмет в неделя вечер. Без съмнение, и трите места ще бъдат и символни за единството на десницата в Пловдивско, пък и в цяла България. По отношение на най-важния въпрос, свързан с представянето на първия тур, искам да подчертая, че резултатите на Реформаторския блок за общински съветници са далеч над оптимистичните очаквания и над целите на щаба. Може би 15-20% над максимума, който си бяхме поставили, а което показва наистина увеличено политическо влияние на Реформаторския блок, желание на хората да има в местната власт толкова силен коректив, поне колкото има в парламента, защо не и по-силен. В България, благодарение на Реформаторския блок, безконтролни кметове няма. От тези избори едно нещо е сигурно, много кметове ще бъдат излъчени на втори тур,
но които и да са те, няма да бъдат безконтролни. Имаме 16 кмета избрани на първи тур, което за реформаторския блок е успешен резултат в горната граница на очакванията ни. Не е както за листа над очакванията, но е в горната граница на очакванията ни. Разчитам от 30-те балотажа, които имаме поне половината, но мисля, че ще са повече от половината. Да спечелим, което ще означава, че политическите ни цели са изпълнени и леко преизпълнени на тези местни избори. Те, разбира се, не са свръхвисоки. По отношение на балотажите, проведоха се вчера серия от срещи с партньорите ни от ГЕРБ по отношение на подкрепата на втори турове. Има официално решение на партиите от коалицията да се препоръча подписване на политически споразумения, както е факт вече в Карлово, и местни коалиции, които да доведат до взаимна подкрепа на балотажите ГЕРБ към реформаторския блок и реформаторския блок към ГЕРБ. В рамките на днешния ден има доста тревожни сигнали. Не искам да ги цитирам към момента, защото се надявам с активна работа на щабовете в София да бъдат преодоляни. Но има тревожни сигнали за тенденция в обратната посока. Подкрепа на кандидати на БСП, на ДПС и така нататък. Надявам се да решим този въпрос, защото това би наистина застрашило в голяма степен отношенията между партиите. Надяваме се да не се стигне. Да не се стигне до там. Има няколко ключови областни центъра, от които са от категорията червени крепости до момента, в които има балотаж между ГЕРБ и БСП и изключително силен резултат на реформаторския блок на първи тур. Ще цитирам в Шумен, където представителя на реформаторския блок е трети с 17%, 1% под БСП и 4 пъти по-висок резултат от парламентарните избори. Имаме 8 общински съветника, 4 пъти повече от обичайното в последните общински съвети. В Разград, където имаме 6 общински съветника, 15% за кандидата ни на първи тур, трето място. В Ловеч, 5 общински съветника, 11%, изключително висок резултат за Ловеч. Видин, където балотажа не е между ГЕРБ и БСП, а между ГЕРБ и местна коалиция, там вече има политическо споразумение. Във всички тези областни центрове, ако има политическо споразумение между ГЕРБ и реформаторския блок, то ще доведе до мнозинство в Общинския съвет без нужда от други партньори. Не, че има нещо лошо да има и други, но не са необходими. И ще доведе до всъщност заличаване на червените крепости от картата на областните градове в България. Искрено се надявам в рамките на днешния ден тези споразумения да бъдат подписани, за да има време една обединена десница да прекрати червената доминация най-малко в три областни центъра на страната. Благодаря ви. Вече ако има въпроси или разговори. Да напомня на уважаемите медии, защото разчитаме чрез тях информацията да бъде достояние на всички наши съграждани. Нашия резултат за общински съветници е най-голяма група, близо 23%. 23%. Заедно с партньорите след вчерашното споразумение, ние сме близо до мнозинството и надявам се, с колеги от патриотични организации да го направим. При нас нещата са пределно ясни и може би в най-чистата си форма. Ние сме хората, които споделят десноцентристските ценности, патриотичните ценности, а от другата страна са парите на местен олигарх, ДПС и, сигурен съм, и емисарите по ромските махали. Това е при нас положението и затова аз призовах карловци и всички граждани на община Карлово в неделя не просто да победим, но да победата да бъде съкрушителна, за да дадем урок, че с пари, с купуване на гласове и с етнически вот не могат да бъдат печелени избори. И не може и не трябва да се управлява.